На 1 септември 1964 година Трето основно училище посреща за първи път своите ученици. Сформирани са 20 паралелки от 1 до 8 клас и две групи в полудневна детска градина. Общият брой на учениците е 826. За директор на училището е назначен Аврам Аврамов, който ръководи училището до 1976 година. В края на месец декември 1965 година са поставени основите на училищната сграда. След 4 години, през 1969 година, училището вече разполага със собствена сграда, модерна, просторна и слънчева. С много ентусиазъм започва изграждането на спортната база, оборудването на кабинетите и класните стаи, озеленяването на училищния двор. В тази дейност се включват всички учители, ученици и родители. От 1976 година до 1992 година директор на училището е Ангел Шишманов. Огромен успех постига пионерският хор с ръководител господин Мозев, който става лауреат на 4-ти републикански фестивал и носител на златен медал. Развива се многостранна кръжочна дейност съвместно с комбинат за услуги Раховец, където учениците се запознават с много нови професии. За големите успехи, които училището постига в учебно-възпитателната дейност и своя 25 годишен юбилей, през 1989 година с указ на Държавният съвет е награден с орден Кирил и Методий първа степен. Българското училище е един от най-светлите символ на националната идентичност. Основно училище Свети Свети Кирил и Методий е в образователната система вече 50 години, като поддържа високо ниво на качествено образование. С активното участие на ученици, учители и родители, училището се е превърнало в едно демократично и творческо пространство. Това изгражда и възпитава самочувствие, от което учениците ще имат нужда като граждани на Обединена Европа, като граждани на света.